Докато в Крим вече изплащат заплати и пенсии в рубли, в България за първи път беше така формирана обща единна позиция, доколкото може да се нарече единна, защото Атака все пак не се включи в тази позиция. Вчера, както знаете, политическите сили се събраха при президента на Консултативен съвет по националната сигурност. Акцентите ясни. Не признаваме референдума в Крим. Не искаме и санкции срещу Русия. Сега с Румяна Огърчинска, журналистка, ще си говорим за това как изглежда българската позиция на фона на общоевропейската. Добро утро! Добро утро! Да започнем от там. Българската позиция в контекста на европейската и въобще какво послание отправят днес европейците към Украина и Русия? Българската позиция на фона на европейската позиция не е толкова различна. Виждате, че от седмици европейските страни се събират и всичко това прилича по-скоро на едно вербално жестикулиране. Заплахи да, санкции, непризнаване на референдума и де-факто този референдум нарушава украинската конституция. Това е верно. Но явно няма консенсус, няма желание да се стигне до санкции. Може би защото това е свързано с едно трезво мислене от страна на Европейския съюз. Все пак Русия е съсед, и то много мощен съсед. Русия е доставчик на газ, и то на огромна част от консумираната газ в Европа. Така че е трудно да се премине към някаква конфронтация. Поради което всичко де-факто върви към един зачинък на диалог. Възможно ли е да се изострят обаче отношенията и да се стигне до крайности? Какво трябва да стане, за да има крайности? Смятам, че това, което би предизвикало много по-яростна конфронтация, би било ескалиране на една истинска конфронтация с блъсъци в самата Украина между де-факто враждуващите изток и западни населения на Украина. И тази вражда се засили точно в контекста на тази криза. Тя бе и немалко подклаждана от страна на Русия, както и от страна на Запада. Не бива да се стига до истинска конфликтна, реално конфликтна ситуация на терена на Украина, защото в този случай, да, много трудно може да се предвиди каква би била реакцията на Русия, която има вече гласувано решение за, включая военна протекция на руските граждани на украинска територия. Всъщност знаем защо България не може да си позволи по-твърда позиция заради енергийната си зависимост. Във Франция обаче как е? Французите са далеч по-малко зависими от Русия, от енергийните ресурси на Русия. По-твърд ли е тона и в медиите и това, което отправят политиците като послание? Тази енергийна зависимост е наистина един от ключовите въпроси, който засяга невъзможната европейска солидарност. Тъй като тази енергийна зависимост не е една и съща за Франция, Германия, Италия или страните от източната част на Европа, които бяха част от така наречения комунистическо-съветски блок и които са зависими за някои от тях до 100% от руския газ, какъвто е случая с България или с балтийските страни. Франция в случая зависи, може би, най-малко от руския газ, тъй като 15% от консумираната газ в Франция се доставя от Русия. Франция има добре разпределена и разпръсната енергийна кошница. Знаете, че там е развита ядрената енергия, но се доставя газ също така от Алжир. Малко и от Северно море, въпреки че там находището намалява съвсем сериозно и е на път да бъде изчерпано. И по-твърд ли е тона заради това, че са по-малко зависими от руснаците? Не бих казала, че тона е по-твърд. Това за момента е невъзможно за Франция, тъй като в заводите за военна корабостроителница в Сен-Назер в момента се строи един кораб на цена около милиард евро, който е поръчка на Русия. Има два такива кораба поръчани. Там са заети немалко френски работници, подизпълнители има много.
Виждаме... Трудно би се отказала Франция от такъв вид поръчка в този момент. Виждаме, че и България, и европейските държави много трудно стигат до някаква единна позиция, до ясна позиция. Доколко сгрешиха до момента европейците и това, което отправяме като послание, като действие и към Украина, и към Русия, има ли някъде допуснати грешки? Главната грешка на Европейския съюз е, че тя загърби Украина. Че тя не се занимава с икономическите проблеми на Украина и финансовите проблеми на Украина, които бяха крещящи от самото начало на нейната независимост. Няма земеделско производство, изкупено от европейски търговци, които да го предлагат на европейския пазар. Къде са сключените договори между европейски предприятия и украинската индустрия? Това щеше истински да позволи на Украина да не бъде тотално икономически зависима от Русия и да не затъне в тази зависимост, която не стига до края на възможното. Затова ли в Крим така лесно се изкушиха и казаха да на Русия? Заради икономическата зависимост, заради бедността? Това е една част от обяснението. Другата част от обяснението е, че Крим все пак е един специален случай. От Крим са тръгнали войни, от които руско-турската война, когато Русия завзема Крим, но тогава в продължение на 3 века Крим не е била украинска територия, защото тогава Украина няма. В продължение на 3 века Крим се е наричал Кирим Юрту и била част от Турската империя. Това е свързано с прекалено много исторически факти. Там се създава първата военно-морска база на Русия. Още 1787-1789 година, когато е началото на руско-турската война. Всичко това е свързано с прекалено много история. И руско-говорящите там са мнозинство. Кадрите, които видяхме от референдума, доказват, че те по-скоро желаят това присъединяване. Възможно ли обаче други региони да им се случи същата съдба, каквато видяхме в Крим, каквато имаше Крим? Виждате ли такива сценарии? Такива сценарии имаше след разпадането на бившия Съветски съюз. Припомням ви Абхазия, например. Тя досега е автономна република, която не е призната от никой освен Русия. Такива случаи ще има, а може да има и в самата Европа. Дори да ни звучи смешно, Венеция проведе референдум за независимост. Такива въпроси касаят също Каталуния, баските, дори и бретонците във Франция, Корсика. Възможни са, тъй като днес в този свят, където границите не означават вече това, което означаваха преди, може би по-лесно се пристъпва към този вид неща. Понеже по време на предишната газова криза и малко непосредствено преди нея, вие започнахте едно журналистическо разследване, което е посветено точно на отношенията между Русия и Украина. Възможна ли е нова газова война, нова газова криза, каквато видяхме през 2009 година? Да, възможно е. Възможно е, ако не се стигне до някакво споразумение или не се постигне отново връщане на масата на преговорите между Европейския съюз и Русия. Но това ще бъде още по-трудно в настоящия контекст, тъй като доставките, например, на газ от Либия не са съвсем осигурени. От гледна точка на това, което би могло да бъде доставено от Катар, това може да си го позволят само страни, които са оборудвани с пристанища за получаване на втечнена газ. И те са малко, Италия и Франция в Европа. И нищо не бе направено, за да бъде осигурени интерконекторите за газова европейска солидарност, бих казала. Благодарим ви много за този анализ. Румяна Огърчинска в нашото студио за така българската и европейската позиция по темата Украина.